Шората не сте думал го. Прикана са шората, ако те так думал с главата. Дай ми едно гър. Какво да ти дам? Гър. Ако те взема лайното. Не, ами, че те дай гър. Какво да ти дам? Путка. Ако взема дървото там върху глава ти, ще ти дам едно путка. Абе, ей! Ако... На телевизора. Сега ще ги включа камерата. Сега ще ги включа камерата, защото трябва да събиете. Що да събиете, трябва да прекалите работата. Защото е така. Щом да извалите работата, искате да събиете в къщи.